Здравейте, пичове, аз съм Марка Тромп, но вече сигурно го знаете, щом гледате клипа ми. Бях пуснал анкета в Инстаграм, която ви питах какво видео искате и повечето от вас избраха ученици преди матурите, затова ще го направя. Първият вид е умният, този, който учи през цялата година, отива на всички извън класни часове, който се припомня нещата всеки ден, който внимава в часовете и иска да завърши с пълно 6 на матурите. Втория вид, повече се набляга на мен, втория вид е преписвачът, този, който намира всякакъв начин да преписва на матурите, въпреки че е забранено при всяка възможност, преписва, през цялата година се подготвя, мисля планове как да препише. Мързеливия. Този, който знае, че си има матура, но го мързи да отвори учебника и да научи там едно-две изречения. Абе, идва край на годината. А аз имам матури. Трябва почна да уча. Ох, добре, почвам. Почти готово. После, има време. Четвъртия вид е бавняра. Този, който не му се занимава с нещата, направо го мържи да отиде, да вземе учебника и да отвори и да прочете едно-две изречения. Абе, я чакай, аз тази година имам матури. Оф, трябва се ходя да се взимам учебника сега. И къде са измислили те стълби и дълги коридори? Най-накрая свърших. Сега малко почивка. Петия вид е разсейващият се. Този, който през цялата година знае, че си има матура, по време на часовете се разсейваш нещо, не внимава в часовете и края на годината. Вижда, че идва матурата, гледа да учи, пак се разсейва, по време на матурата пак се разсейва. Така. Абе, я чакай малко. Аз тази година имам матури. Трябва почвам да уча веднага. Оу, това слайм ли е?
Добре, добре, добре. Повече не аз се разсейвам са. Но ще стоя тук, тук. Аз и така. Почвам. Добре. Така. Айде. Не, чакай, ти му напомня една игра. Как се казва се? Забравих местама. То беше. Ей, по-добър съм станал от преди. Бах, как боли, забравих. Да получили. Наблюдавам да. Ако клипът ви е харесал, ударете по един лайк и се абонирайте за канала ми. И късмет на 7 и 12 клас тази година с матурите. И аз